Привет! Започваме новото видео, пристигайки в местност Попина лъка, където е малко хладно, особено тук на сянка под дървото. Идвали сме веднъж, когато снимахме видео за община Сандански и може би още веднъж доста по-отдавна преди, но не сме сигурни. Местенцето е много яко. Йоана се навлече, все едно е зима. Да, много е студено тук. Сега ще наметна и аз риската. Та мястото всъщност е водопад Попина лъка и местността също така. О, виж тази колко е яка с този червен покрив. За тази къща става въпрос. Само е тук на драгото при контейнер. Като цяло тук има страшно много къщички. Взимаш си една вила и прескош. С един голям двор и е точно тук срещу водопада. Много е яка. А ето тук всъщност се гледа отгоре. Ето директно ви го показвам. Много е як водопада. Той е на две нива, горното е доста по-голямо, долното е малко по-малко. Същевременно ходили сме ето там, където е... Момичето, дето беше в Носия. Да, ето малко кадри всъщност от тук. Като цяло гледахме няколко места и за два различни водопада тук в района, до кой да дойдем, но решихме до този, въпреки че сме идвали, защото е много лесен за достъп. А цялостно просто ни домързя да ходим до другите. До другите има каране по черен път доста и това също беше една от причините да ги скипнем. По-скоро не да ги скипнем, а да ги оставим за друг път, когато съвсем се раззелени. Като цяло и тук ще стане доста по-красиво, когато цялата гора отсреща стане зелена. За сега все още пролетното не е дошло напълно тук. Слизаме в долния край на водопада, където също е доста яко. Малко е стръмна пътечката, но пък поне хубавото е, че е кратка. Минахме с другите микрофони, защото тук под водопада е доста шумно. В момента сме в долния му край. Так. Показваме. Ето и малко бирал с другата камера, която в момента снима Long Exposure Timelapse. Тоест водата ще е супер размазанка. Ето и него да го видите. Йоана чилва тук. Пускам едно стори чилва. Нали си на камъка? Не, на одялците. послала съм си. Послала си е одялце, защото си е хладничко. Не, преди малко ти беше малко топло. Си е хладничко. Преди малко ми беше топло, да. Докато слизам, кое е това стръмното ми е топло, нормално да ми е топло. Много ми е интересно дали така ще ни чувате по-добре. Така че напишете долу в коментарите как ви хареса повече звука, дали тази част тук или предишната. Да погледна докъде е таймлапсчето. Няма водопад без да се опъне един статив. Само тестваме как ще изглежда с тези брошки и как се чува и дали е интересен кадър, когато съм далече всъщност и доколко се чува водопада. А Мишито там е оператор в момента. Сега в момента аз не го чувам, ама съм сигурна, че нещо каза за мене. Нещо ме нахрани. Не, казах, че си оператор, че не си. А ти говориш ли нещо, докато аз говорех там? Знай. Оставям го да се чуди дали съм му прецакала войса на видеото или не. Да видим дали се е надрала лещата. Най-вероятно да. И благодарение на това дърво свършихме работа. Общо взето, мисля, че са понадрани лещите. Сега ще я подсуша и ще видим в какво състояние. Но това беше много тъпа грешка, която направих, да я остава по този начин. Като видях, че не е супер стабилно, по-скоро е от тук май ще е по-лесно минаването, да не правим още тъпи грешки. Минахме? Да. Тук горе-долу добре. При предишното идване определено беше много по-лесно. Сега е тук тази част е супер стръмна и хлъзгава. Оттам има много струпани камъни. В голяма драма с тази камера. Много ме яд, както го споменах вече всъщност.
Няма нужда да се повтарям толкова много, макар че ще го кажа поне още 2 пъти. Защото беше тъпа моя грешка. Общо на камерата ни върви. Това е тъпа втора грешка. Първата беше моята, втората на Дани. Хубавото е, че сега вече няма кой да прави грешка с нея. Ако още работи. Ако още работи. Не, включвахме я. Би трябвало с водата да няма драма, но наистина и двете лещи са надраскани. Малко е, но съм почти сигурен, че ще се вижда, като се снима. Не, да, това е другата мамунщина. Имам такива протектори за лещите, които да залепа днеска утре. И може сега те да са се надрали и да ги изхвърля. Ами ги откакто имаме камерата. Да, от много време ги имам. Просто... Тъпото е, че някъде четох, че така за да се сменят тия лещи трябва да се праща някъде си. Ще видим дали от Insta360 България ще кажат нещо. И така. Мишка, отключвай. Аз предлагам направо тук да приключваме влога. Мисля, че имаше достатъчно емоции. Ние от тук нататък просто ще се возим към вкъщи. И така. Че за малко щяхме да изгубим и микрофона. Не. Нали тествахме и тези малките микрофончета, ето ги махнах. Докато това се случва с камерата, на Илана и висеше тук на чантата. И аз изведнъж осъзнавам, че няма, тя просто се изтегля очака и тук назад и взимайки го те пада. Добре, че не падна във водата. Падна на камък, обаче въобще взето. Горе-долу имахме късмет. Мисъл, бива. Чао за сега и до следващото видео. Чао!